Здравейте, приятели! Този клип ще покаже моето пушково и разтегателно желенце, малко желенце. Той се разтяга доста според мен, пък и се стане на... Те не са за подземка, имат потенциал да погълзат човек. Аз искам... Ама, сина! Ние, аз за мен е тя сала раз. Не ставам ли ли? Действително да погълзе цял човек. Е, кушче стани. А пата да че сега? Е, ето го. Има ли гън за нча? Молодец! А, да ми лъп. Бини. Бини лъпей. Да, казвата. Така. Не, значи. Сега. Имаше. Нищо ти. Откъм те батарея 40-та, сколько е? Видимете. Много. Аз направо не знам колко. Ох. Се разтяга. Или макарони. Който не знае как се прави желе, той се прави лепило. Сега е какво? Може бяло. Аз го направих с бяло. Може течно, прозрачно. Всякакъв, само да не е лице и 200, защото не става нищичко. Да, хора, не става нищо и само пък в този слайм аз съм сложила не цялата пяна. То беше малко в слайм. Обаче пък прави следи, обаче не се чува. Пък другите жилета се чуват. Както знаете, хора. Да, пяна за бръснене, борък разтворен в хладка вода. И ако нямате борък, смърт да използвате разтвор за лещи, препарат. Да. Моето доста по-какво се чува. Да, хора, извините за шумовете и че говоря тихо, просто баща не спи. То е това. Нашето хубаво зеленце. Да, вижте колко е прозрачно. Обаче ми с предмашно лепило, аз с бяло лепило, което доста ми кефи, че с бяло. Вие може да го направите с прозрачно, аз го направя с бяло, за повече е пуфкаво и хубаво за играене. Колко много се разтяга, макарон не става, заядете. Да, ето ги. Ето го желето. Той според мен си е доста яко. Днеска ще правим с моето пувкаво желе. Как се дай с моето пувкаво желе? Напишете долу в коментарите какви клипчета искате да правя. То може вместо разтвор за лещите използвате и такова. Можете да направите слайм с веро, ако искате, или пък само лепило, борък, а пък ако искате само лепило, борък и вуличка, аз не искам да става влага, обаче сложих стиропорови топчета. Да, аз не ви лъжа, че това е желе, то наистина си желе, защото... Вижте, разтегателно пукане. Обаче малко лепка. И добре, че е бяло моето желе. Аз си го опичкам, защото имам една голяма колекция от желета.
може някой път да направи. Не знам, защото тези дни са много свободна. Защото играя с приятели. Напишете в кой клас сте долу в коментарите, на колко години сте. Аз съм на 10. И съм на, от 5 клас. Да, 5 клас. Обаче не съм висока като 10 годишно. Дори колкото да го разтихна, то пак се покажи лето. Вижте сега колко ще се разтихна. Като искате и да, да си го разтихнете. И доста хубавичко. Вижте сега макарончета. Вижте. Не знам дали се виждат. Ето ги. Да, не знам да не виждат. Обаче се надявам да се виждат. Ама този телефон да те пада. Вижте, вижте колко малко се откъсна. Това ще го оставя на страна. Трябва да му намеря мъничка кучийка. Аз тук ще се го сложа излето ми. Ето. Много липи за това е. Вижте сега колко ще се разтяга и колко ще пука това странно желенце. За мен е странно, защото е доста мъник. Обаче не забравяйте малката, голямата част. Пука! Толкова малко взех. Трябва да му напиша една много мъничка хубавичка и не тясна кучинка. Аз пък имам доста от този свърните гледнични лета. Този ми пука най-много циличките и се разтяга. Не за мен е така. Да напишете долу в коментарите какви клипчета искате да правя. Аз мисля някои пъти да правим с моето пушкаво желе или не с как да си направим желе. Защото има хора, които доста ме питат долу в коментарите как да си направим желе, как да си направим желе, как да си направим. До че бъде това? Ще се върна след малко. Върнах се. Аз тук съм се седнала на един стол. Викнах мама. Това ми изглежда на седно захарно желе. Сега малко си почна да се къса. Обаче мисля да никого разтягам толкова много, може да стане нещо. Вие може да го разтягате колкото искате, колкото искате. А пък може отнотка за жилето, за лепилото, слагате колкото искате. Аз съм си сложила малко и сложих доста пяна. Вижте. Майко, как хубаво пукна. Пръцка. Така. Може да пропусна някоя риба. Затова ще ми трябва оборудване, което да ме държи на стража. Ма зуба кола тя след 120 грама пълна. Тил сейчас. Остег до после, по час кръширевки ма. Много се извинявам с самите звуци. Не знам дали да го кача това видео. Мисля да го качвам.
И знаете, брат ми плаче. Майко, мила! Там как пукна, направо се плаче. Сега... Сега как пукне и заднеш. А, не пукна. Нещо, сигурно не е имало балони доста. То, може да правите такива балони? Хора, ми пишете долу в коментарите. Аз мога обаче с такова миничко желе и нищо няма да стане според мен. Остава за разтягане, обаче не и за балончите. Балончите, балончите. Отправка за желето пак. Боичката си по желание и бурак съм. Пък, ако искате, може да... Може пък вие, ако искате, да се направите... Ако искате пукаво, доста пукаво желе, ми пишете долу в коментарите как да се го направите. Абе, не ми пишете, знаете какво. То се прави като слагате една кула и с една голяма количка. Като слагате доста предпоръчително, много пяна и с една доста пяна слагайте. Ако искате за пукаво желе, ако искате без пяна може да го направите, то няма да бъде разтегачено, няма да бъде пукащо се. Ако ще бъде едно... Е такова желе, сега ще кажа. Аз съм слагала в това, обаче малко пропуснах. И ще ви покажа тази част, дето се пропуснах. Каплика. Вижте. Ето така. Ето така ще се разтяга. Гледайте. И доста ще лепка. Ако го правите с перин препарат, желето няма да ви се получи хубаво, защото такова после трябва да се добави вероколепка доста време ще ви отнеме и затова някой препоръчвам. Аз сам с борък. Аз сложих само две лъжички, но мисля да сложа още утре да го поправям. И може би утре да ви покажа моята колекция желета. Просто си се вълнувам за колекцията, какво ще кажете за нея долу в коментарите. И някои пъти ще чета хейт в коментари. Да, първо хора. Едни ми писаха, че съм глупава, че не знам как се правят слаймове. Че такива работи, аз наистина знам как се прави. Еми как го направих това желе? Я ми кажете за какво го направих? С пяна за бръсна или само? Знаете, защо мурате? Така. Аз мога. Пък за желе. Относно пак за желе. Може да слагате боичка по желание, пък може да добавите и значи парфюм, че аз добавих и сега то ми реши на много хубав аромат, как на парфюм, на фондотен. Моето желе, извинете, забравих да ви кажа и без иска го излагах. Моето желе е лилаво, много тъмно лилаво, обаче на камерата се вижда, че е бяло. Това е защото не мога да си намаля светлината и всичко се вижда бяло. Да. Това видео ще бъде наистина малко по-дълго. Не може да сложите и брокат в слайма. Аз сложих стиропорови топчета. Не знам дали се виждат. Малко жълто.
Чакайте, не съм снимала боята. Не знам, вижте ми. Колко жал, че никакъв остана. Аз не знам, че ще стане такъв цвят. Аз го направих с бедлове на боя. Направих го тези от фомайстрите деца. И ще се върна след малко. Извинете се шумовете. И сега ще се върна. Ще взема едно нещо. Събуждам се от твоя на левачите. За пръв път в продължение на повече от седмица, времето е слънчево. Мисля да ходим тук. Пускам с пръв в средата на басейна, след което отваря на скалата. Донесох един маркер, защото ще ми лепка на ръцете, а пък не искам. Вижте, чувайте. Така. Сега ще му сложа от маркера. Наблюдението ми и усъвършенстването на моите умения ме доведоха на това място. Аз между другото си е такъв черен маркер. Ето аз служих. И също кажа. Ох, ята. Черна бучка. Така я смесвам. Така. Така. Не искам да се цапам. Обаче като трябва. Така. Малко твърд стана вече. Мисля, че боята няма да стане. А, ето. Май ще се получи боята. Понеже ми твор слайма. Нещо подобно. Вие видяхте колко много сложих. И мисля, че не мога достатъчно. Но пак почи се цвета, радвам се, някакъв блед син цвят. Мале колко е красиви човек. А, що же още. Да. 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 Така. Сложихме. Ще му кажа. Ето вижте. Сега. Едни лъжат правят с дъвки слаймове и те наистина много пукат. И аз някога се оплашвам, като виждам с дъвки. Мисля. Ами то не се получи хубав цвета. Обаче да, много си хубавичък. Ето, син цвят. Не знам дали се вижда. Син цвят. Ей. Още му слагам. Докато не се отцвети цялото. Този път мисля да сложа още повече. Вижте. Не знам дали се вижда. Но пак ще ви покажа. Чакай. Ох. Тук е така. Вижте.
Знам. Така. Напротив, аз го направих толкова мъничо, защото не исках да си загръбя цялата, цялото лепило и цялата пяна. Защото за Fluffy Slime трябва доста, доста пяна. А пък аз не направих Fluffy. Опи, виж, но си желее. Отпитавам го. Сега, мисля, че път да направя да тя живе, докато много ще се вълнувам. Ами, ми пишете дали искате да правя. Дали няма да ви скучно. Ако вие ми пишете долу в коментарите, дали ви е скучно, какви клипове искате да правя. Така. Обаче, май да се отчитава хубаво. Тази боя нещо не действа, защото тя не е боя. Те в масти. Боже мили. Как сте се разтикла тази боя? Майко. Майко не е нещо се отцапа. Ай вече се отцапа. Нещо като. Мале колко в цвят. Да, също малко ще го чутам. Така. Малко се отцапа от мастера. Защото, нали, това ми писа долу в коментарите, спри да правиш лайнати с лаймове. И как ги правя лайнати? Как? Хора, я ми пишете долу в коментарите с всеки случай, защото не знам какво ще стане. Май малко прекалих. Обаче тя не е така каза. Ето ще не знам дали се видя. Но е син цвето. Цвето син. Та, ще дам още един път да се пукне. И вече прекъсваме видеото. Но не знам дали сега ще пукне, защото, нали, лепкав си е. Малко се намаза. Това. Така хора, направих топчица, развали хубавата топчица, мали, откъде знаеш, че толкова къща ще бъде, майко, да ще дам още един път, мали колко се разтяга. Не знам дали се вижда, ако не се вижда, не ме винете долу в коментарите. Вижте сега. Вижте. Така, хубаво. Доста лепко. Сега. За този клип искам да видите палец нагоре. Да се абонирате за канала ми. И ми пишете долу в коментарите какви клипове искате да правя. И натиснете камбанката, за да виждате първи моите видеа. Ако ви е интересен клип, ако ви беше интересно, го направете това нещо, което съм казал. Мали направо.
Вижте. Тук заради това. Не сложа още. Защото днес не стана никакво сино. И у това момиче дед вика, че правя лайнати сладове. Да че? Да кому да че?